В емисията ще видите. Административният съд разпореди областна управа в София да представи данни за основанието за демонтиране на паметника на Съветската армия. Успешен туристически сезон за Бургас отчетоха от общината. Европейският съюз одобри започването на преговори за присъединяване на Украйна. Добър вечер на 15 декември. Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. Административният съд разпореди в еднодневен срок областната управа в София да представи данни за основанието за извършените действия по демонтиране на бронзовите фигури на паметника на Съветската армия. Това се посочва в официално изявление на съда. Разпореждането на магистратите от 13 декември по дело, образувано по жалба на Изправи се БГ, с искане за спиране на демонтажа на паметника на Съветската армия. Според областния управител на София град Вяра Тодева, паметникът е опасен, защото има пукнатини в фигурите. Тя твърди, че след реставрацията фигурите ще бъдат изложени на подходящо място в Музея на социалистическото изкуство. От музея обаче обявиха, че нямат място, където да поставят отрязаните фигури. В петък правителството спешно е отпуснало 260 000 лева за демонтажа на паметника. Решението е взето на подпис и не беше обявено публично. Междувременно депутатите от Възраждане, БСП и ИТН обявиха бойкот на парламента и поискаха спиране на рязането на паметника. Няколко държави като Латвия и Естония, а сега и България демонтираха паметници на Съветската армия, но една държава отказа да го направи, това е Германия. Припомняме, че в Германия има над 1000 паметника на загиналите съветски войници по времето на Втората световна война в сраженията срещу нацистска Германия. Няколко държави като Латвия и Естония, сега и България, демонтираха паметници на Съветската армия, но една държава отказа да го направи и това е Германия. В Германия има над 1000 паметника на загиналите съветски войници. Докато повечето са в бившия комунистически изток, някои са в западната част, която беше под контрола на Съединените щати и Великобритания след Втората световна война, включително мемориал от съветски танкове недалеч от Бранденбургска врата. Независимо от политиката на правителството срещу Русия, съветските паметници в Германия са защитени. Преди страната да бъде обединена през 1990 година, двете части на Германия подписаха договор с Съветския съюз и се съгласиха да запазят и да се грижат за паметниците. Другата причина да не се събарят паметниците в Берлин е, че много от тях са гробища. Около 80 000 войници от Червената армия са загинали при превземането на Берлин, а около 13 000 от тях са погребани в парка Шонхолцер Хайде в северен Берлин. Паметникът на Великата отечествена война, както Русия нарича Втората световна война, включва статуя на майка, оплакваща загиналия си син. Европейският съюз одобри започването на преговори за присъединяване на Украйна. Германският икономически институт изчисли колко ще струва пълноправното и членство. Целият Европейски съюз ще трябва да се реформира, пишат експертите. Според проучването, ако Украйна се присъедини към Европейският съюз, до 17% от общият бюджет на блока ще се влеят в страната. Експерти от Германския економически институт оценяват финансовите последици от пълноправното членство на Украйна в Евросъюза върху настоящия бюджет на Евросъюза на около 130 до 190 милиарда евро. Многогодишният бюджет на общността от 2021 до 2027 година възлиза на около 1,1 трилиона евро. Точната сума зависи от това какви предложения се правят за площта на обработването ваемата земя и размера на населението на Украйна. Като се има предвид този обем, Европейският съюз трябва да е готов за реформи, уточняват експертите. Това се отнася както за институционалното, така и за фискалното ниво, т.е. за бюджета. Например, те предлагат да бъдат ограничени разходите за сближаване на по-бедните страни членки, като България.
Три момчета от Бургас са две, от които на 13, а третото на 14 години са установени от служители на Първо районно управление Бургас като извършители на опасна противообществена проява. Момчетата са хвърлили камъни и са нанесли щети на автобус от градски транспорт, превозващ пътници по линия Б-11. Единствено огромният професионализъм и запазеното самообладание на 53-годишният водач са предотвратили по-голям инцидент с препълненият автобус. Опасният инцидент е от 13 декември, когато автобус, движещ се от Изгрев в посока Меден рудник, навлиза в скоростния ръкав, разположен в района на кръстовището на булевард Демокрация и улица Иван Богоров. Челно пред автобуса се изправя малко дете, което с няколко камъка замерва движещото се превозно средство, изчупва предното ветроопорно стъкло и дясното странично стъкло. Същото е било придружавано от още две момчета, които след деянието си избягали. Пътниците са свалени и претоварени във втори автобус на Бургасбус, който ги отвозил по очаквания маршрут. До откарване на автобуса понесъл материалните щети от детското нападение. В участъка се получило известно закъснение, потърпевши от които били множество бургазлии, клиенти на общинската фирма превозвач. По данни на ръководството на фирма Бургасбус, стойността на нанесената щета е в размер на около 10 000 лева. Само предното ветроопорно стъкло струва 7300 лева, а 1300 лева е себестойността на дясното странично стъкло. Трудът за отремонтиране на щетата, както и времето за престой на ремонтиращия се автобус, също са в обществен ущърб. По случая в Първо районно управление Бургас е образувана преписка, която предстои да бъде докладвана в районната прокуратура. През изминалият летен сезон тематичните уикенди на община Бургас се превърнаха в успешни тематични седмици с активното участие и на туристическия бизнес. Това посочи директорът на общинско предприятие Туризъм Радовест Стюарт. Тя определи лятото на тази година за много успешно, конкретно за Бургас. За успешния туристически сезон огромна роля в Бургас изиграха богатата културна програма, множество фестивали и атракциите в града, които привличаха непрекъснат поток от туристи, въпреки често неблагоприятните климатични условия и международните проблеми. Над 350, дори много повече културни събития се случиха през това лято в Бургас и те точно напълниха програмата на нашите тематични уикенди. Тук трябва да отбележим, разбира се, че през тази година полетите с чуждестранни туристи започнаха малко по-рано от предходните, в които авиацията беше силно ограничена от COVID мерките. Тази година се започна към края на март с туристи от Полша най-вече и Средна Европа. Разбира се, те също оказват едно добро влияние върху посещаемостта в региона, в града, така че и в следващата година отново ще започнем да разчитаме на входящия туризъм, на чуждестранните туристи, но пък се надявам, че ще си запазим марката Уикенд в Бургас, която много добре сработи в предходните години. За да я запазим, разбира се, ще разчитаме най-вече на туристическия бранш, на туристическия бизнес, който отново ще я препознае и ще се включи в разнообразните събития, програма, оферти. Бизнесът Бургас, свързан с туризма, става все по-активен за участие в тематичните уикенди и седмици на община Бургас със свои специални предложения и атракции, за да бъдат привличани все повече български и чуждестранни туристи. ВК проектът в Сарафово трябва да завърши до месец април. Проектът за ВК цикъл на Бургас, който засяга квартал Сарафово, трябва да завърши през април 2024 година. Това става ясно след отправено запитване до Държавното дружество от общинският съветник Мариан Иванов.
Проектът включва и възстановяване на увредените настилки, посочват от ВИК, като уточняват, че при подходящи метеорологични условия е възможно дейностите да приключат преди посочения срок. От оператора не се ангажират с конкретни дати за завършване на дейностите по определени в запитването улици като Ангел Димитров. По проект е предвидено изграждането на тръбопроводи по улиците Брацигово, Октомври, Пробуда, Баба Тонка, Септемврийска, Ради Николов, Кипарис, Комсомолска и Капитанска. Относно възстановяването на уличната настилка от ВИК уточняват, че изпълнителят има задължение да го извърши до вид идентичен с състоянието преди началото на изпълнения ремонт. Задължение на община Бургас е да удостовери това с констативен протокол. Общинският съветник Мариян Иванов подаде сигнал за сериозно компрометирани участъци, на които положената фракция е разнесена. Общинският съветник се ангажира да следи за изпълнението на тези дейности, както и за последващото асфалтиране на улиците в квартал Сарафово. Такива бяха новините от днешния ден, уважаеми зрители. Останете с програмата на канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.